До момента денят в клиниката започна с няколко тежки операции. Операцията на Марвел, тази на Рая, със състояние изискващо незабавна намеса. Какво е ял? Позвонах. Честит Великден. Костенурката Рафи презмина през рискова операция, а малко преди нея екипът прие и френски булдог в критично състояние. Съмняваме се за сърдечен проблем с развитие в момента на белодробен оток. Състоянието му е спешно, изисква кислородна камера и редица поддържащи медикаменти. О, не! Не е изкълчено да си направо си изчупено. И докато част от пациентите вече се възстановяват, рентгенът на пудела Ралф потвърждава най-лошото – счупена лапа. За екипа на клиниката започва следващото предизвикателство. Случаят на Ралф изисква бърза ортопедична намеса, а междувременно денят в клиниката продължава с пълна сила. Телефоните не спират, нови пациенти пристигат, а операционният екип вече се подготвя за следващата битка. Въпросният пациент Ралф просто беше прескочил една ограда, тъй като живее в двор, хората са го пуснали да се разхожда и в последствие прескачих оградата, стъпва накриво и чупи предна лапичка, радиус и луна, типична фрактура за кучета с по-дълги кости. Само минути след разговор с стопанката, Ралф е вече в операционната. При подобни фрактури навременната хирургична намеса е важна, а екипът започва подготовка за операцията. След като Ралф е поставен под анестезия, операцията започва. Целта на екипа е счупените кости да бъдат стабилизирани, така че лапата да може да се възстанови правилно. Следва прецизната част – наместване на фрактурата и фиксиране с ортопедична пластина и винтове. Ще направим контролна рентгенова снимка след операцията. Задължително. За да видим дали сме стигнали назад, които сме планували. Това е пластината или планка. Това са винтовете. А ето тук е фрактурата. След продължителната операция, екипът най-накрая може да си поеме въздух. Контролната снимка показва, че фрактурата е стабилизирана успешно, а за Ралф предстои период на възстановяване. Докато за едни пациенти лечението тепърва продължава, за други пациенти денят завършва с добра новина. Няколко часа от наблюдение, костенурка Рафи вече е готова да се прибере от дома. 2-3 седмици ще бъде навънка. 2-3 пъти дневно да се пуска във вода, да може все пак да пие вода и да може да се размеква. Тъй като е малко отвора, това, което съм оставил е примерно няколко милиметра. Не е достатъчно да изпадне отново, но е достатъчно да може да пишка и да минавате изпражнения. Да. За състоянието и ще трябва да мине време, докато видим едните дни как се възстановява. Стопаните ще дават медикаменти, има строг режим, от който ще трябва да се грижат. Надявам се всичко да се развие добре, да зарасне нормално и да се възстанови изцяло. Това е като грижа. Основно да бъде на суша. За момента мисля, че така сравнително изглежда сравнително окей. В клиниката няма пауза. Един пациент си тръгва, но много други остават под наблюдението на доктор Милушев. А както вече знаете, при него попадат животинки от всякакъв вид. Понякога дори много неочаквани. И докато стационарът е пълен с пациенти, великденското дежурство отвежда доктор Димков към следващия спешен случай. Случай, който е различен от всичко в ежедневната му ортопедична практика. Следващия пациент беше куче с
Остър респираторен дистрес, невъзможност за дишане, беше настъпила остра алергична реакция. Впоследствие установихме, че има отток на ларингса и колапс на трахеята. Най-вероятно става въпрос за алергично състояние, остра алергия към, за съжаление, неизвестен причинител, тъй като нямаме информация от собствениците. Куче Белисима е с тежко затруднено дишане, което става все по-трудно и трябва да се действа бързо. В ветеринарната медицина лекарите често се изправят пред ситуации, които изискват светкавична реакция. Няколко минути по-късно, след кратък разговор и подписано съгласие от стопанката, е решено, че Белисима влиза за спешна бронхоскопия. Независимо от своята специализация, всеки лекар се налага да реагира веднага, а понякога това означава да поеме и случаи извън собствената си област, особено когато животът на пациента зависи от времето. Не е взяло нищо. Това е добре. Има колапс на трахеята и с отток, но няма данни за чуждо тяло. За щастие при Белисима не е открито чуждо тяло в гърлото и ще бъде приложена терапия за стабилизиране и нормализиране на дишането. За разлика от куче Аврора, която постъпва с симптоми на заседнала кост. Може ли да е яла? Да, сигурно не знам колко или нещо. На 6 години. Кока ли дава ли сте такива неща? Да, Давате? да. Не трябва да давате кока. Кости не трябва да се дава. Какви кости давате? Ами такива варени шийки, воденички. Ще трябва да я седирам, за да мога да погледна в дълбочина надолу какво се случва към трахеята и хранопровода и да направя рентгенова снимка, за да видя има ли някъде кост. Ако има някъде кост, ще трябва да я извадим, което също ще стане по допойка. Защото в момента до мястото, където виждаме, ето до тук, до края на корена на езика, до там няма нищо. Но може навътре да има нещо друго, което не виждаме. Съгласни ли сте да действаме? Да я опоим? Да. След като заседналите костни фрагменти са отстранени, е направена и контролна рентгенова снимка, за да бъде сигурно, че не са останали други чужди тела. За Аврора денят завършва с облегчение и разговор с стопанката. В клиниката обикновено спокойствието трае само няколко минути. И точно когато дежурството на доктор Димков е към своя край, се налага да приема още един последен пациент. Трябва да се зашие. Не знам. Да. Ами, сега ще го опоим и ще го зашием. Карло Пойнтер играл навън, подгонил една котка, влезнал в другия двор, прескачайки оградата се е разрязал в областта на слабините в една лабарина, класически случай. Трябваше да го зашиеме, елементарна хирургична интервенция, но изискваща време. А междувременно при доктор Милушев за финал на деня постъпва Котемаци след пореден битов инцидент. Какво става с Маци? Ами падна от 5 метра от първия етаж. Ние сме къща, това е терасата на първия етаж. И аз съм до нея. За първи път излиза това лято. Да. И съм до нея и тя се качи на перваза. Не знам от какво се изплаши. И падна, удари си устата в перваза и падна по гръб. И се притеснявам сега, понеже се стана и 2 часа не е мърдала от дивана. Се оплашила, сега ще погледнем хубаво. Всяко едно падане от по-висока, било то тераса, прозорец, може да бъде опасно, може да доведе до сериозни травми, черепно-мозъчни, вътрешни кръвоизливи, фрактури и всякакъв друг вид форми на травматизъм. Мисля, че нямаме някакви сериозни.
травми. Трябва и първият етаж обикновено рядко имат сериозни поражения. За щастие, Мати се разминава само с уплах, а след внимателен ехографски преглед не са открити вътрешни наранявания. При Карл ситуацията също се оказва по-лека от очакваното и всичко приключва само с няколко шева. Нямаше разкъсвания, кучето си отиде на 30-та минута след приема в клиниката. Случай завърши добре и очакваме пълно възстановяване. Докато повечето хора прекарват празниците с семейството си, за ветеринарните лекари това често са дни, прекарани между операционната, стационара и поредния спешен пациент. А тяхната най-голяма награда в края на деня са пациентите, които отново могат да си тръгнат от дома. Доктор Милошев, как започна Великден? Тежко. Как мина Великден като цяло? Като всеки един друг празник в клиниката, свързано е с много пациенти, много работа, тъй като повечето други кабинети и клиники са затворени и тук се натрупва доста повече пациенти за преглед. Великден мина много добре. Ние сме подготвени, не е първи Великден. Обикновено нещата са натоварени, идвайки на работа знаем, че няма да ни подмина и този път и общо взето сме подготвени, но то тега е по-интересно. Така, как ви се струва днешния ден? Те първа предстои да разберем. Доктор Милошев вече знае. Доктор Милошев вече усети. Имайки преди, че нямаше дори оперативка, как мислиш? Че ще е днесния ден?